Здравейте, приятели! Аз съм Теодор Колев и сега ще ви кажа на какво ще е профилната ми снимка, новата ми профилна снимка по-точно и с кои герои ще е. По принцип, новия ми сезон Лойд ще е главния герой и ще има много битки. Просто реших да ви покажа профилната ми снимка, понеже ще има и злодеи, мои модели и такива работи. Ето това ще ми е профилната снимка, която, както виждате, от този магнит отзад подпира, защото иначе пада. Иначе това тук е един ръб и Лойд пада. Но мисля да я преместа на друго място, където е по-свободна. Например на този шкаф. Тук са ми разни мои работи, химикалки, мимикалки и такива глупости. Ще ги разкарам. И едно златно портмоне, което не е мое. И пак ще го разкарам, всъщност. И извинете, Лойд падна. Извинете, но снимката ще е за малко. Извинете, че виждате тъмно, просто трябва да поставя на ново сцената и от тъпия Лойд сам пада. Понеже знаете, че това е фигурка и само трябва да пада, нищо друго. Извинете, че виждате на толкова време тъмно. Ще сам да сложа ръката на Лойд на тази скала. Защото това е скала, между другото, и да го подпра. Извинете, че видяхте толкова тъмно. Ето това ще ми е снимката. И надявам се това клипче и снимката да ви е харесало. Извинете, че предното видео беше толкова късо, но не можеше да е по-дълго. И чао!